Знаеме какво е кирилица. Знаеме ли обаче какво е глаголица? Доколко глаголицата има отражение върху нашата цивилизация, върху нашата култура? Всеки знак е сам по себе си едно произведение на изкуството. Какво общо има картината на мърквичка с българските азбуки, с глаголицата и с българската култура? Знаеме ли, че Георги Сава Раковски е известен палеограф? А защо неговото име се носи от училище в Индия? Всичко това ще научите в следващия епизод на Арбилискаст България за световната цивилизация. Здравейте и добре дошли в Арбилискаст. Вие сте с поредното издание на нашата поредица Приносът на България за световната цивилизация. Преди да се потопим в забележителните истории, които ще дискутираме, бих желал да ви припомня и да ви призова да се абонирате, за да не пропускате нито един наш епизод. И така днес, за пореден път, наш гост е Димитър Димитров. Здравей, мой стар приятел, Здравей. който от години ме индуцира да започвам да обичам историята и онази история, за която ние не сме учили в училище, онази история, която се губи в образователната ни система. След 90-та година той започва една много голяма дейност, свързана с пропагандиране на историческите забележителности и факти на България, като издава няколко списания. И разбира се, да не забравяме създаването на издателство Historion, което издава голяма част от списанията и книгите, които Димитър и неговите приятели публикуват, както и една много интересна поредица, заради която ние те поканихме, а именно това са трите много важни книги, които е хубаво всеки българин да има в дома си и да може да ги прочете, да се запознае с тези толкова интересни и важни за нашето самосъзнание факти, каквито са книгите на Георги Велев "Нашата азбука глаголицата", Българския народен календар, както и Българското везмо и изтока на Тачо Тачев. Добре дошъл. И в миналия епизод разгледахме най-общо мястото на българските писмени знакови системи в контекста на палеографията въобще. Изяснихме до някъде и съществените разлики в понятието знакова система, писменост и азбука в общия контекст на създадената през хилядолетията българска образност. Изведохме и хипотезата, че тази образност се базира на определени геометрични основи и води началото си от неолита и халколита на Балканския полуостров. След така поставената основа, както се казва по план, е този епизод да включва разглеждането на глаголицата. Създадена ли е тя от свети Кирил Философ? Или ако не е създадена, а съставена от него, къде са корените й? Свещена ли е тя? И ако е така, защо е изместена от кирилицата? Все въпроси, които не се задават често на научни срещи и естествено присъстват ограничено, за да не кажа напълно отсъстват от нашите дискусии в ежедневието и най-вече отсъстват от образованието на нашите деца. Здравей, добре дошъл и започваме тази толкова вълнуваща тема за глаголицата. Здравейте и от мен. Бих искал да прочета, преди да навлеземе ние с нашите коментари, да прочета един текст на Георги Велев, който е автор на книгата. Този текст ми е предоставен от него, тъй като представлява един синтез, едно по-добро обяснение, от което бих могъл да дам аз. Затова ще си позволя да го прочета, за да не пропусна нещо. Бих искал да прочета едно въведение от автора на първата част на книгата
глаголицата Георги Велев, който за съжаление не може да го прочете, затова ще го направя аз. До сега никой не е обяснявал какво представлява нашата азбука. Знае се, че Кирил Философ е сътворил букви за българите, след като вече са съществували еврейската, латинската и гръцката азбуки и че той е бил запознат с тях. Но не се знае с какво е бил запознат. Дали не със съдържанието им, дали именно за това не е признат за образован и мъдър, праведен и истинен. Да, той е праведен и истинен, защото показва правдата и е носител на истината. Според него, неговата азбука не отстъпва по нищо на свещените азбуки. Всъщност, тя е с нещо по-добра от съществуващите преди нея азбуки. Свети апостол Павел казва: който говори на непознат език, нека се моли за дарба да тълкува. Значи в езиците има нещо скрито, което се нуждае от обяснение. В думите, буквите и Кириловото учение е скрита голяма тайна, съществуваща от незапомнени времена у всички народи и само надарените с дарбата да тълкуват, като Кирил, могат да я обяснят на останалите. Именно за това той е наречен философ. Никой не е разглеждал формата и порядъка на буквите като кодирано знание. Именно затова буквите са назовани с имена, които по принцип затрудняват практическото усвояване на буквените знаци. Кирил е знаел това. Защо все пак го е направил? Явно защото чрез тях се предава нещо повече от звуците за отделните букви. Черноризец Храбър посочва, че първата буква в еврейската азбука е носила названието Алеф – учи се. Първата буква от гръцката азбука е Алфа – търси. Дали това не е и подтик за българския читател да търси по-дълбок, скрит смисъл в названието на глаголическите букви? И така Кирил е назовал буквите с имена. Впоследствие обаче, чрез редица звукови реформи, буквените названия в азбуката се подменят с звукови, за да се поправи, в кавички, съвършенното дело на Кирил. Но ако то се нуждаеше от поправки, къде му е съвършенството? Азбуката е обяснение на света, обяснение на цялото. Значи цялото е съдържанието на азбуката и тя трябва да съдържа нещо завършено и смислено, което да предава цялото. Тоест буквите следва да се разглеждат като части на това цяло, като негов сглобен образ. Така тя се превръща в микрокосмос и врата към познанието на света. Сама по себе си азбуката е истински източник и пазител на едно неизменно знание, което не може да изчезне. Нашата азбука е врата към знанието. В буквените знаци и техния порядък няма нищо случайно. С тях се предава определена закономерност. Цифрите и буквите имат едно и също езотерично съдържание. И двете категории са части на безкрая и негов разглобен образ. Оформяйки азбуката, Кирил не е определил произволно знаците на новите букви, нито е копирал съществуващите азбуки, а се е стремял чрез знаците графично да илюстрира както нашите древноизточни философски представи за света и тяхното преливане в християнството, така и понятията, вложени в буквените названия, и така да допълни съдържанието на вътрешния смисъл на буквите. Подобно разглеждане на глаголицата от тази позиция до сега не е правено. Твърди се, че в начертанията на знаците Кирил е имал предвид диференцирания признак назалност, назален индекс, диференциален признак лабиалност, консонантност, билабиалност и редица други, в кавички всички поставени термини. Все термини, които са измислени 1000 години след Кирил. Изтъкнати изследователи на графиката на глаголическите букви говорят за чертички, колелца, рокчета, камшичета и т.н. Дори не им хрумва, че всички те могат да имат свой вътрешен смисъл.
Всички говорят, че Кирил е бил умен и философ, но никой не разглежда венеца на неговия живот, глаголицата, от философски позиции, именно от философски позиции. Като лингвист и вещ майстор в фонетиката, Кирил изпреварва времето си с 1000 години, но той не е наречен Кирил фонетик. Преди всичко Кирил е философ. Тогава къде е философията на неговото дело? Глаголицата оправдава своето име разказвачка. Тя казва много неща. Кирил е изложил разумно съкровенните тайни, азбучния текст, формата на буквите, техния ред, техния брой, буквените числови стойности, фигурите, които прозират или се препоръчват от азбуката, не са случайни. Текстът на нашата азбука сочи 3 главни пътя към знанието, чието постигане е крайна цел на всяко земно съществуване. Първия път е пътят на абстрактното мислене. Втория – пътят на самонаблюдението и контрола, пътят на аза. Трето – пътят на словото, което има 3 аспекта като средство за общуване, като Христовото учение и като божествена дума или мантра. Езотеричното съдържание на нашата азбука показва, че в нашата дохристиянска култура има няколко пласта, наследени от древните времена на нашия народ. Константин Кирил философ е бил отлично запознат с древното ни културно наследство и с другите източници на източни и западни дохристиянски учения, които в магнаурската школа са наричали външни, за разлика от християнското учение, което наричали вътрешно. Той е подредил глаголицата така, че в нейната основа прозират основните философски схващания, категории и символи на Идзин, книгата на промените, един от най-старите китайски трактати. Първоначално била предназначена за гадаене, но с течение на времето тази несложна процедура за гадаене се е превърнала в способ за постигане на света. И на ведите, които трябва да признаем за неделима част от културното ни наследство. И Кирил ги свързва с учението на своето време, християнството, с което показва приемствеността в знанието. Буквите на глаголицата и образувани от тях текст са кодиран израз на формата и съдържанието на безкрайността и практическо указание за включването на човека в нея. Те са възможно най-точният разглобен образ на безкрайността и движещата сила в нея, вечното движение като пространство, процес, време и разум. Глаголицата е пряк носител, изразител и вечен пазител на древната представа за света. Това показва, че знанието за света е едно и също от край време, че е било известно на интелектуалния елит от всички времена и народи, но в различни времена е било поднасено на широките маси под формата на различни традиции и е обяснявано с различни думи. Константин философ е бил гениален и многократно по-мъдър от това, което се смята днес. Не случайно е поставено църквата на едно ниво със светия апостол Павел, като негов духовен приемник. Той е бил добре запознат с езотеричното учение на древните, в това число и прабългарите, и своето съвремие, и чрез своето дело обединява и предава квинтесенцията на знанието от древността до неговите дни. И така, ако започнем от последното изречение на Георги Велев в това забележително въведение, но и аз ще го цитирам. Това езотерично учение на древните, тази квинтесенция на знанието, идващо от древността, неговите, на свети Кирил философ, дни, как е дошло до наши дни? Децата ни учат, че това е просто една азбука, създадено с определена цел. Така е, така не само децата ни, аз съм учил това, предполагам всички са учили подобно нещо. Децата първо се срещат със самия вид на глаголицата, с образа на тези изключително красиви букви, защото те
Всеки знак е сам по себе си едно произведение на изкуството. Бих искал да дам един по-простичък пример. Как се разбират различните... Примерно, искам да дам пример с една колона. Знаем, че съществуват различни видове архитектурни колони. Един човек, един естет, един човек, който предпочита да види художествения образ, ще види в нея една красиво направена колона, ще й се възхищава и толкова. Един архитект ще я види професионално като начин да се разпредели тежестта по най-сполучлив начин, да се разпредели тежестта на конструкцията, която е върху колоните. Той ще види в колоната това. Човек, който се занимава с календари и с времеизчисление, ще види в капитала, например, на колоната, че има 6 вградени елемента, които се различават от другите 4, които са спираловидни. Говорим за определена колона. И веднага ще му стане ясно, че става въпрос за 12 месеца в годината, разделени на 4 сезона. Един езотерик ще види връзката между небето и земята, между основата на колоната и нейния капитал. И той ще обясни вечността, ще обясни вечното чрез устойчивостта на тази колона. Докато колоната съществува, връзката между небето и земята не е нарушена от опустошение, потоп или какво ли, или човешка дейност, както е модерно да се мисли днес, той ще види това. Ето само в един пример на колона може да се видят поне 4-5 различни неща. Какво обаче децата, виждайки тая красива азбука, всъщност на тях им се казва, че тя е създадена с мисионерска цел по поръчка на моравския княз Ростислав за покръстване на западните славяни. И общо взето това е всичко. Описанието на глаголицата е техническо. Елементите, които всъщност дават нейната красота, се смятат за чисто декоративни, без да се търси никакъв смисъл в тях, което на практика противоречи на това, че тя е трудна за записване поради тези елементи. Кой тогава прави съзнателно просто декоративни елементи, когато усложнява писането? Има вътрешна противоречивост в това твърдение. За съжаление, това се казва в учебниците. Един пример за утилизация на една азбука, според мен утилизацията в никакъв случай не води към съвършенство, камо ли към свещеност. Утилизацията обикновено е профанизация на една знакова система. Ето един пример за такава. Това е така наречения български абецедар, който е създаден от гърците 20-те години. Създаден е с цел да покажат, да докажат или да подведат Лигата на нациите, че спазват Севърския мирен договор, който е от 1920 година и едно споразумение Калфов Политис от 1924 година, че те спазват правата и позволяват културното развитие на българите, останали в техните територии, свободното развитие на тяхната култура. Виждате елементарното спелуване на българските букви и думи с латински знаци, с латински букви. Това на практика, това никога не е прието в тези български училища, за които е било този абецедар предназначен, но в Лигата на нациите са го приели като някакво доказателство, че се спазват културните права на българите. Така, ние видяхме преди малко глаголицата. Все пак какво казва науката, какво казват палеографите за глаголицата? Все пак от нещата, които се говориха в предишния ни епизод, това, което казахме до тук е, че глаголицата съвсем не е писменост. Какво е глаголицата? Какво казват учените или експертизата? Освен това, което споменахме, че е мисионерска и с каква цел е създадена според учените, казва се просто, че тя съдържа около 40 знака, по-точно 38, от които повечето са взаимствани от гръцкия мнискул, така се казва, средновековната гръцка азбука.
Някои знаци са от староеврейската азбука взаимствани и общо взето оригиналност на знаците не се казва. Взаимствани са от различни други азбуки, като руския принос, ако може така да го наречем принос, двама техни учени твърдят, че тя прилича много на грузинската азбука, която е от 12 век, т.е. близо 500 години след създаването на глаголицата, но се прави връзка и с тази грузинска азбука. Това, което се казва, само обърква. По никакъв начин не се говори за смисъл, който крият тези знаци. Освен, че е сричкова тази писменост, всяка една сричка и всеки един знак има своя смисъл. И за това би трябвало да говорим. Добре, все пак началото на 20 век сядат учени, изваждат азбуки и казват, тази и тази приличат. Само че някой направил ли си е труда да каже коя е първата в исторически план, коя се е появила първа, коя е втората. Както ти каза много правилно, 5 века по-късно в една азбука има образ от глаголицата. И нещо, което много е важно и трябва да се замислиме. В и зад знаците какво стои? Извън факта, за разлика от кирилицата, глаголицата не е толкова звукова, а фонетична, колкото сричкова или коренова, в смисъл, че всеки знак определя коренова сричка или дори дума и понятие. Какво знаем за смисъла вложен в нея? Самия Кирил, самия автор или съставител го е казал, ще си позволя да прочета. В глава 16 от житието на Кирил четем, че Кирил, оправдавайки своето дело в спора с епископите във Венеция, в своя защита, освен всичко друго, цитира тези думи на апостол Павел. Желая всички вие да говорите езици, а още повече да пророчествувате, защото който пророчествува е по-голям от оногова, който говори езици. Освен ако ги тълкувате и църквата да получи поука. Тоест, за Кирил този, който тълкува, е по-голям от този, който пророкува. В глава 5 на похвала за свети Кирил се казва, че той като изложи разумно съкровенните тайни на всички народи в явни словеса, обясни ги на едни с писмена, на други с учения. От това тук се говори за съкровенни тайни, предадени с явни слова, които са предадени с знаци. Кое е по-важно тук? Съкровенната тайна или явния знак? Това може би ще бъде тема на нашия епизод, който ще бъде посветен на Римското Евангелие. Защото това е също една голяма световна таинственост, която ние трябва да представиме до толкова, доколкото знаеме. От всичко, което чувам до момента, аз оставам като човек, занимаващ се с наука, стигам до извода, че имаме частична информация. И може би тази частична информация не създава условие да си изградиме голямата концепция. И може би тогава ще говорим, ще дадем пример с Римското Евангелие за тайни и явни слова. Но нека малко повече да говорим за глаголицата. Какво е тя? След малко ще се занимаем с конкретните 3 опита за нейното четене, но преди това искам да обърна внимание на това, което се спомена в началото, че тя е заменена от кирилицата поради това, че е трудна за писане. Бих искал да кажа, това е пример, това е даже наръчник за писане на глаголица, една частна инициатива на Портал 12. Децата масово, аз няколко пъти съм присъствал на такива уроци по писане с глаголица. Вярно, на децата всичко им е лесно, те могат много по-лесно, както и не, но аз също съм изписвал по-бавничко, разбира се, думи с глаголица. С практиката това се научава, това са мои всичките наши издания, двете списания, които виждате и вестника, имат техните заглавия са изписани и на глаголицата.
Ако човек се отърси от тази предварителна представа, че глаголическите букви са, понеже са по-красиви, са по-лесни за писане от кирилицата, това означава, че просто децата не бива да полагат малко повече труд. Но те, пишейки на глаголица, се докосват до съвсем друго нещо. И дори само графично. Не говорим за смисъл. Нещо се сеща. Четейки на глаголица, ще има ли този ефект? При четенето на глаголицата ще се използва само звуковия, нейния азбучен елемент. А изписването създава тази ритуалност, може би? Изписването, анализа и вече четенето на крайния продукт, който краен продукт не е звуково отражение, знаково отражение на звуци, а на смисъла на самите думи вложени вътре. И ние имаме 3 примера за четене на глаголицата. Нещо друго си мисля. Младите, които ни слушат и които явно ще създадат и ще се вземе интерес, сложното изписване е много лесно през компютърна система. Ако се създаде една хубава компютърна система с тези знаци, те могат просто като да пишат с тях, без да ги изрисуват. Което е реално това, което при нас би било свързано с ритуала на изрисуването. Сега тук има известна разлика между западното и източното разбиране в този аспект, защото аз в Индия, а и Китай индиректно съм се запознал, те го разглеждат като калиграфия. Там учениците или човека, който изписва един знак, може и да не знае какъв е неговия смисъл. Самото изписване се смята за докосване до някаква друга същност и се смята за много полезно. Има огромни школи, има университети в Китай, които се занимават само с изписване на знак. Естествено и с смисъл. Но там говорим за над 800 варианта. Там са много. Не, защото трябва да потърсиме причината. Защо някой казва, че глаголицата е заменена от кирилица заради това, че по-трудно се изписва на глаголица. И това вярно ли е? И между другото още един въпрос. А тя свещена ли е? Аз поставих този въпрос в началото. Глаголицата. Свещени неща са за човек, който вярва, че в света има свещени неща. Първо, като уговорка ще го кажем. За човек, който не вярва, че има свещени неща, не е свещен. Защо така се твърди? Може би, първо тя съществува в положение на около 2 столетия, близо 3 столетия, паралелно с кирилицата. Не е заменила кирилица като по команда. Тъй като кирилицата е азбука създадена за общуване на всички хора в една държава, а очевидно глаголицата не може от всички да бъде овладяна в нейния смисъл, а само определени или учители да бъдат, или проповедници, или мисионери, така нататък. Те са съществували и заедно до определен момент. Мисля, че всъщност нейното изоставяне вече става, когато България, и то по определени причини, попада под византийско влияние или робство, както го знаем. Но въпросът е с четенето. Има 3 човека, които в нашата история са прочели глаголицата и първия, както е пръв във всичко съвременно в България, е човека, който определя възраждането, определя развитието на България като свободна държава и така нататък. Той е пръв и в тази област. Ето това е неговото прочитане на глаголицата. Аз като искам смисъл. тук само нещо да кажем. Кой е Георги Сава Раковски? Освен, че това е патрона на моето основно училище, в което съм учил преди повече от 50 години и което е едно от най-старите училища в София, още от турско време е строено, което наистина носи името Георги Сава Раковски. Ние го знаем него като революционер. Но в действителност той не е само революционер. Или може би много малка част от него е революционера, а повече е всичко останало, което той прави за науката, за развитието на историческите познания, за много неща. Ние може би трябва много да говорим за Георги Сава Раковски, който е неясна за хората личност, освен че има улици на негово име. Аз мисля, че този процес
започна, бяха издадени всичките книги на Раковски, защото от нашето поколение ние го знаем като това, което е писал във връзка с подготовката за въстание и така нататък, горски четници и така нататък. Това, което сме учили ние масово в училищата, всичко сега е преиздадено от него и се оказа, че една огромна част от неговото творчество се занимава с палеография, езици, с миналото на българския народ. И трябва да кажа като историк, че бавно, но нещата, които той, за да го характеризират като наивен историк, който патриот и така нататък, му се привиждат неща, всъщност нещата отиват точно към доказване на неговите теории. Сега в областта на генетиката много неща се потвърдиха от генетиката, това, което той твърдеше е твърдял. Но Раковски, за разлика от България, е много добре познат, примерно в Индия. Индийците знаят, че той е един от големите учени санскритолози на 20 век. И в Индия има училище също на негово име, плоча, паметник. И те пък почти не знаят за неговото революционно дейност, колкото знаят за неговата наука, която естествено, понеже той е санскритолог, е пряко свързана с индийската култура. И той, между другото, съставяйки този текст, тълкувайки, той използва коренови думи на санскрит, които свързани с знаците му дават текста, който виждате. Тоест това какво иска да каже? Че тези думи или тук знаци, каква е връзката между глаголица, санскрит и така нататък? Понеже зад всяка буква, ще видим на следващата схема, се крие сричка. Е много важно тази сричка да се намери нейното първоначално значение, нейния корен. Не това, което чуваме като сричка, а какво е тя означавала като коренова сричка. Това Раковски го прави през санскрит. Да, разбрах. В следващата схема ще видим друг голям български учен, който го прави през друг език. Но аз искам първо да останем още малко на Раковски. Ти ми даде един много интересен текст, който е хубаво да прочета, защото аз много се впечатлих от него. Нека от никого не чакаме, от чуждите да пишат нещо съвършено за нашата книжнина и да я извадят на бял свят. Това важно предприятие от нас, българите, зависи и от нас трябва и може да се изпълни, ако всеки учен българин се занимава и работи по нещо си, доколкото му допущат веществените и умствените средства. Странен изказ, сложни изречения, но казва нещо, но аз тук усещам, че неговото мнение е, че имаме доста голяма интелигенция. Хора, които разбират това нещо. Така е, но още тогава, още по това време, пък Вазов вкарва образа на стефчовците, на всички, които се прекланят пред чуждите примери, търсят чуждото. Раковски е усетил тази тенденция, която сега е масова, и прави това. Значи, ако ние не сме имали още тогава проблем с това, че ние самите не сме изтъквали нашето минало, той нямаше нужда да състави тази препоръка. Очевидно той още тогава е съзнавал, че тенденциите в развитието не само на българския народ са такива, че ще доведат, както доведоха в липсата на това, за което говорим в нашите учебници. А знае ли сме си миналото? Това е въпрос. Все пак 500 години турско робство. Знае ли сме си миналото? Или то е било забравено? Или са емигрирали старите фамилии и онези интелектуалци от 12-13 век, ако имало такива, из Европа? Много хора са го знаели, като сега тук виждаме примера с Раковски. Не може да го сравняваме примерно с Паисий, който доста по-наивно от източниците. При Раковски имаме концепция въобще за нашата история, която ни свързва с световните образци и с развитието на световната история. Той надскача националното в случая. Но
На него му е ясно, че трябва, който работи, че историята е интердисциплинарна наука. На практика той е по-силен като лингвист, отколкото като историк. Но явно е чел много от европейската историческа книжнина, положил е много усилия в полза на своя народ, да му предаде това, което той е разбрал. Това е огромно впечатление. А къде го е научил? Има предположение в един момент той 3 години е в Марсилия, където е отишъл за да се измъкне от смъртна присъда, бяга от Цариград, от Истанбул. В Марсилия има сведения, че е поддържал връзки с такива лингвисти като Макс Мюлер. Ползвал е библиотеката в Марсилия. По това време науката не е като днес да ни залива с информация безкрайна, като първо ти не можеш да се ориентираш кое да четеш. И кое е правилно? Да, тогава има 2-3 авторитети, примерно в една насока и се четат те. Той е имал на разположение тези авторитети. Да, странно, защото в един период от време, когато България е черна, тъмна, в някакво робство държава, някой се занимава с глаголицата. Все пак Раковски, оценен от Богориди, той е взет като момче от Котел и е пратен да учи в подходящо училище. Тук си има субективен гений. Това е много важно и ние може би трябва да говорим и за Раковски след това, но нека да се върнем на нашата глаголица, защото това е темата, а трябва да стане ясно доколко трябва да се гордееме с нея. Както виждаме, е нещо уникално направено в света в момента. Така е. За да продължим, това е четенето на второто четене, което имам на разположение, малко по-пълно от това на Раковски, на Йордан Вълчев. 70-те години прави той това. Той ползва И между другото, четенето е доста сходно. Много от думите схождат въпреки че е ползван не санскрит, е ползван чувашки език, който е много древен език, свързан с шумерския и някои, включително моя милост, твърдат, че е свързан и с езика на древните българи. Ползвайки свода от чувашки език, Йордан Вълчев, Йордан, както го наричахме, прави това прочитане, което виждате тук. По-долу, в долната табличка, където виждаме тези думи, глаголи, думи, слово, Георги Велев, вече говориме за неговото четене в книгата за глаголицата, той забелязва повторение на думи, които той смята, че Кирил не би искал и не би допуснал да има повторение. Примерно, Кирил не може да каже лети и хвърчи, лети или хвърчи. Трябва думата, корена, едното да е лети, другото да е, примерно, някаква друг синоним. И в случая той прави тези 3 поправки в своето собствено четене, Георги Велев, въпреки че по принцип той ползва и двете четения, и на Раковски, и на Йордан. Това е, първо виждаме българската азбука от книгата на Георги Велев с ричките и с текста долу, който е просто в 9 реда, просто се чете. Сега той още не е изтълкуван тук, какво точно означава. Всеки може да го прочете, но може да се изтълкува Ето вече тълкованието, което в крайна сметка той дава. Има нещо странно. Те и тримата говорят за ключ, че и Раковски, и Йордан Вълчев говорят за ключ за разбиране на глаголицата, но не го дават. Това доста прилича на шифър. Да, това е кодирано. И именно като тук... е кодирано, някой все пак трябва да носи ключа за разкодиране. Ключа, смея да твърда, поне Георги Велев предлага следния ключ. Той обръща... Ключа е по принцип нещо, което за да отворим трябва да върнем в обратна посока заключващото действие. В палеографията е известно обратно четене, което се нарича пострафедон, където се чете в обратен ред, примерно от ляво надясно и от дясно наляво. Обръщайки азбуки, които се виждат, се чете и куп за знание говори се. Какво е това куп или квадрат?
тук става малко езотерично и някой ще каже какъв е този квадрат, какъв е. Значи, куба и квадрата са символ на Земята или на възможностите на човека върху Земята, когато е жив. Не се говори за небесната проекция на неговото, ако въобще някой мисли, че има небесна проекция. И той тълкува с тези 9 реда, всъщност това е послание по какъв начин човек трябва да живее. За да бъде в хармония, ето 6-ти ред, където е упоменато Ци, примерно. Ето една друга особена дума, черве и планина. Да, така се чете черве и планина. Някой ще каже какво е черве и планина. Днес говорим за червееви дупки в пространството. Разбира се, те не са имали предвид точно това, но това е всъщност нищото, което на изток се смята за всичко. За най-важният елемент е нищото, нулата. Така че това в книгата е доста добре обяснено всичко. Всяка буква е обяснена с нейното значение. Ето цифровата стойност, пак Георги Велев е първия, който го прави. Мисля, че и до сега никой не го е направил. Това са цифровите стойности на съответните букви. Като първите 2 реда виждате поредност. 1, 2, 3 и така нататък. Следващите 2 реда, 3 и 4 са с десетици оперират, което е закон. Последните 2 реда са с стотици. Получава се крайната фигура 1000, като ето каква закономерност е използвана. През всеки 9 знака се чете, през 9-тия знак е 9, през 9 знака е знака за покой 90, през 9 знака е знака за жизнената енергия 900 ци, което довежда до осъществяването на човек. Неговото осъществяване в живота. Тоест това е послание на глаголицата и за човечеството. Да, и заостряне на вниманието към определен порядък, който просто не може да бъде случайен и някой да го измисли, за да чете някой какво, примерно, пазарува. Това не може да е предназначението на... Може да е предназначение на една обикновена азбука. И това е създадено от един човек. Или... Предполагам, че това е... Значи и според нас Кирил не е създал това нещо. Той е ползвал една мъдрост, хилядолетна мъдрост, която е довела до тези обобщения и този синтез. Няма как един човек това да го... Да, Магнаурската школа, където е имало най-голямата богата библиотека, е била Магнаурската. Възможно е той да е имал източни пергаменти, от които е чел, защото това до голяма степен е свързано с индийската, с ведите и с Идзин. Това е китайската книга на природата. Ето накрая заключението как се чете това. Азът на земята, т.е. човек, аз съм на земята, достига покоя чрез овладяването на жизнената енергия Ци, знаем, че така се нарича тя, краят е кундалини, когато човек се свързва с целостта на Вселената. Както и енергията кундалини, която познаваме, т.е. познаваме до някъде от източните. Тук имаме сблъсък с източна култура и дали той е познавал, аз съм сигурен, че Кирил е познал, защото Магнаурската библиотека е притежавала всичко, което е било възможно да... Добре, но нека да се върнем. Тук има страшно много, не само символика, тук има изключително логика, тук има съвсем модерен начин на разбиране на глаголицата. Това може ли по някакъв начин да говори за космичество? Значи, вече не говорим за един човек. Безспорно, това нещо няма как в този си вид да бъде създадено. За нещо общоземно, за нещо космическо. Тоест, това да бъде нещо, което създава уникалната връзка между човека и между България, българите, защото това се въвежда в България като писменост, азбука или каквото го наричат и в всички. България. Ще дам пример за сходни. Но първо в България. Не бих казал. Ще покажа една, която е с същата, малко по-късно. Нека да видим. Ето връзката идва някакси случайно. Това, за което говориш ти, е всъщност описание на цивилизацията.
Точно И така. това е наш принос в цивилизацията. Не бих казал, че е пръв, защото и ние смятаме, че той е взаимствал. Откъде е взаимствал? Това е големия въпрос, който аз в моята част от книгата на Глаголица се опитвам да разреша. Георги Велев, който не мога да достигна в неговата дълбочина на анализа на фигурите, го допълних с една систематизация и с моята по-добра подготовка за хронология, различни писмености, къде коя се е появила и така нататък. Това е обединяващия знак, който примерно често цитират Васил Йончев, професора. Той му прави анализ със знака на Слънце. Той не е на Слънце, тъй като виждаме Слънцето е обикновено кръг с излизащи от него, да кажем, черти, най-просто казано. Тук се има предвид спирала. Това е знака на върховното единство в източните и в българската древна религия, за която трябва отделно да се говори. Това знание е систематизирано в продължение на перфекционизирано е, защото същия знак го има в шумерската азбука. Той там е знака за А, първата буква в шумерската, е този знак. Така че няма как да го измислил Кирил, нали, да го е, както казва Йончев, той е създал, открил е този знак, няма как да го открил. Като не само, че той е знака за А в шумерската азбука, а и знака за Аум в ведите. Така че това е върховното единство, което всеки индиец би отговорил, че това представлява Ом. Това е този знак, който е в глаголицата. Мисля, че ще си спомнят зрителите, предния път показахме тази... Стигаме до това дали имало преди това подобна азбука. Ето Сричковата азбука, наречена Брахми, която е разделена тук на градивни елементи, които са абсолютно същите като при глаголицата. Показахме го само бегло на първото. Но тя е колко време преди глаголицата? Тя е, спекулативно казано, между 500 преди Христа и първи век. Да. Някъде в рамките на около 5-600 години, близо 700 години. Всъщност нейната древност не е сигурна. Не е сигурна 500 преди. Да. Това, че тя е била в обращение по време на Ашока 200 години преди Христа, това е ясно. Има стотици и хиляди надписи, от които ще покажем някой тук. Основното тук е, това обаче са много древни елементи, има ги в шумерското писмо, което показахме, и са основни елементи в дунавската писменост, което направихме тази връзка. И пак да се върнем на дунавската писменост. Като време къде е? Тя е с минимум 1000 години по-предхождаща шумерската. Така, нека точно това да е, защото ние сравняваме знаци и образи, но трябва в един момент да се разбереме, че ние трябва да ги позиционираме във времето. Аз съм го позиционирал, малко търпение, и в една карта дори ще го покаже как върви като хронология. Да. Искам да доизясним, ето тук, това вече съм го правил аз. Занимаваме се споменаха Катерина Димитрова, още от 80-те години с Брахми, с тази писменост. Сравнението между Брахми и нашата писменост глаголицата беше забранено да се чете тази лекция тогава, 87, 8 и 9 година, не позволиха, но в Индия тази лекция беше прочетена, като там аз споменах, имаше експеримент, показахме трите азбуки разбъркани и никой не можа да отличи едната от другата. Самите индийци не можаха да отличат тяхната азбука от глаголицата. Ето градивните елементи, както и Георги Велев ги е извадил. Те са същите, както ние сме ги извадили от триъгълник, от кръст или квадрат, защото кръстът е разгънат квадрат на практика. Триъгълник, елипса и кръг. Това са градивните елементи. Ето това е по един индийски автор Растуджи, много стара моя такава графика, където аз с пунктирани точици съм завършил всеки един от знаците, за да се получи фигура. Там, където е пунктирано, не се вижда добре, но това също доказва, че двете азбуки имат една основа, геометрична основа, не са само две, разбира се, но ние сравняваме две. Ето списанията Авитохол,
в които две поредни статии дискутираме този проблем с анализ на всеки знак. Няма как да ходим сега да обясняваме всеки знак, но ето 3 таблици. Тук са разделени, глаголицата е разделена в първата таблица на градивните си елементи кръст и квадрат, в дясно елипса и кръг и в средата триъгълник. По същия начин сме го направили с българските руни. Ето, че казахме нещо и за българските руни. Искам малко в ретроспекция да кажа. Няма как глаголицата да е взаимствана от гръцка, староеврейска и всякаква друга, камо ли грузинска писменост, тъй като ние имаме свод от български руни, които са същите като знаците на глаголицата. И те са няколко стотин, Плиска, Преслав, всички селища архитектурно, върху блоковете архитектурни. Разбира се, беше представено това като строителни марки, маркировки. И как ли не беше обяснявано добре, това? Добре, че не са казали, че са имената и на фирмите, които са го правили. Да, имаше и знаци за собственост, че са знаци за собственост на някой търговец. Но факта е, че същите знаци на руническата и на глаголическата и на брахми, ето ги в средата, са еднакви. Не може при това положение и българските руни, които ги носим от хилядолетия, да са взаимствани от древноеврейска или гръцка азбука, средновековна. Каква е съдбата на брахми? Брахми е свещена, разбира се, азбука, но в Индия много неща са свещени. Така, че каква е съдбата на брахми? Пише се и поезия на нея. Още се пише. А защо не пише на глаголица? Защо в България не се създаде възможност да се пише с древните наши руни? Не руните от... Този елемент ще го разглеждаме, когато говорим за кирилицата, защото всички рунически знаци са кирилски знаци. Точно така. Но те имат азбучна стоеност, смисъл, предават звук. Тук говорим за доста по-сложни, както надявам се всички да са разбрали. Ето, това е в лявата страна е брахми, класическа или по-скоро класическа брахми от времето на Ашока, 200 години преди Христа. В дясно, двата реда са една сродна нейна писменост, карости се казва, която се развива в Централна Азия, където българите от така наречените индоскити, това са всъщност българите, идващи от изток, които завладяват тази територия и я държат около 400 години. Те именно променят кръглия характер, който виждате в горния ред, леко закръгления характер, с неговия по-геометричен характер по-долу. На практика се прави същата трансформация 700 години преди глаголицата от кръгъл вариант да премине в геометричен. Има един и същ тип мислене и палеографска технология между тези два отдалечени района. А това колко време е преди глаголицата? Това е 200, около 100-ната година е всъщност този надпис, след Христа, значи е 600 години преди глаголицата. Без съмнение Кирил е имал пред очите си подобни текстове, тъй като в Магнурската школа тези неща са... Да, вероятно. Това е била най-голямата съкровищница на научни писания в света тогава. Ето една схема, където ще се види сега къде отиваме тук. Говорехме за хронология, къде произхождат първите. Виждате печата, където има едно животно, което е като бик. Индийския бик всъщност. Това е от индийската цивилизация на Мохенджо-Даро и Харапа печат от 2000 години преди Христа. Буквите над печата, които съм сложил, са букви от брахми, които са същите като глаголическите букви. Ето долу два знака, също от брахми, които са същи като глаголическите знаци. Но ги виждаме на печата на индийската цивилизация, малко по-стилизиране, но виждате F най-отгоре по средата, на печата е с две елипсовидни топки, пресечени една в друга, което на практика е F. Тези сравнения не съм ги направил аз съм ги взел от литературата. Това кога е? Това е печата от 2000 години преди Христа. Горният надпис е брахми от, да кажем,
4 век преди Христа, долният знак също. Тук виждаме, връщам се на грузинската азбука от 12 век, където руската хипотеза, че едва ли не той може би е взаимствал от грузинската. Това е печат на грузинската царица където се виждат букви, които са много подобни на глаголическите и на брахми, но пак казвам, това е от 12 век, няма как глаголицата да е взаимствала. Ако някой е взаимствал, са взаимствали те. От подобна, не казвам от глаголицата, или подобна. Но това 12 века след първия надпис, трябва и преди 12 век да има някъде намерени такива надписи. Значи аз защо съм го сложил? Обърнете внимание на средната фигура на монетата и на фигурата втора от дясно наляво над бика. Те са на практика една и съща фигура. Да. Само, че на грузинския печат са от 1200 и 12 век, а другата от второто хилядолетие преди Христа. Това означава ли, че е имало някакъв вариант на писмена комуникация между... Абсолютно, както езиците са били едни, както пише и в Библията, преди да се разпръснат и да станат различни, така е било и с писмените системи. Това означава ли, че може би глаголицата е част от най-древния език в Библията? Това е друга тема, която засяга езиците. Аз се занимавам с сравнение на древния език и съвременния с шумерски език, който се води като първия. Не е първия, но се води първия или протоезика. Български език е изключително близък. Съвременният дори български език е много близък в корените си до шумерския. Но така и с английски език. Езиците в крайна сметка, нали, затова имаме индоевропейско семейство. Имаше развита теория еднострическа, която обединяваше всички езици в едно голямо семейство, но тя се отхвърли по-скоро по политически съображения. Така, ето картата, която казах, че искам да покажа, за да видим тези движения. Това е карта на Абрахам Ортелиус от 15 век. Тя е оригинала, но всъщност това, което показвам, оригинала е изгубен, разбира се. На времето имах щастието да пипна оригинала, който е на Робертсън, по препис от карта на Солариус, един друг известен географ, който е базирал пък неговата карта на картата на Ортелиус. Беше ми подарено това цветно копие. Знаеха с какво се занимавам и какви бяха изследванията ми да ви покажат нещо, което е държано в тайна. Тази карта аз съм я публикувал 3 пъти. Не знам някой да е публикувал на Запад дори тази карта. Това е карта, която описва разселението на народите в историята. От 2000 години някъде преди Христа включително до англосакси, когато се прехвърлят на британските острови. Голям период от време с различни подцвят стрелки се разделят поредните миграции обикновено през 1000-1500 години. Ето дясната страна, където се виждат имена. Тези имена, стрелките показват Месопотамия, разбира се. Да. Те тръгват от там, където имат кръглите червени са центрове, откъдето започват съответни миграции. Имената по стрелките са тези. Аз съм извадил имената на тези, които минават от Шумер, през Индия, Централна Азия и се връщат в Европа. Това са имената по различните стрелки, сложени хронологически. Значи в Шумер те са Гути, Саки в Индия, Гети и Готи. Ето теорията на Ганчо Ценов. Аре да не говорим за Раковски, това също е и неговата, но един Ганчо Ценов, който казва, че всъщност така наречените Готи са Гети. Но никой от тях не казва откъде тези хора са дошли. Ето на тази карта от 16 век е показан техния път. Ето на североизточна посока Маса Гети, Сака Гети, Сагети, Саки, Сколоти, Скути, Скити. Това е един и същ народ. Къде биха намерили информация авторите на такъв тип карти или автора на тази карта? Все пак това е 16 век. Той говори за
2000 години преди него. Значи това си е било тяхно знание, вероятно. Откъде? Всичко това е свързано с изследване на Библията и създаване в 16 век на мотивация за създаване на Британска империя. Тя е трябвало да почива върху доказателство, че изгубените племена на Израел, които са тези, които се виждат там, имат връзка с тогавашна Англия. И те го доказват с тази карта. На картата... Тоест политически игри за сметка на исторически факти. То не са игри, това си е просто мотивация на един народ да прогледне, да види собствената си стойност и в крайна сметка да завладее света. Защото Библията казва, че Господ няма да даде на Израел. Израел не е това, което сега се разбира, израелитянските племена тогава. Няма да им даде целия свят, а 25%. Британската империя точно толкова в своя апогей има. Там са работили върху това най-умните хора, тези картографи. Ортелиус се води за бащата на научната картография. Това не са хора, които ще седнат по някакви причини да заблуждават. Те са искали да направят интерпретация с определена цел. Мотивационна цел. Добре, и каква е връзката на тази голяма миграция на народите или на Ние племената сме част от тази. С глаголица? Ние сме по този път е минала глаголицата. Всичките тези, видяхте тази Карожти, която показах в Централна Азия, тя е създадена от тези маса гети, които са написани там. Значи това са все имена, гетите ги знаем, че са тракийско. Ние го знаем дори от нашите учебници, че са тракийско племе. Както виждаме, те са тръгнали от Месопотамия, имат около 2500 години миграции в различни места. За да дойдат при нас. Не само азбуките са минали с тях по този път, а и шаха. Да, но не са тръгнали от нас да минат през Месопотамия и пак да се върнат, а са тръгнали от Месопотамия, за да се върнат за първи път при нас. Месопотамия е заселена 3500 години преди Христа. Месопотамия е заселена от хора, идващи от Балканския полуостров след потопа. Затова ние казваме, че първите знакови системи, базирани на квадрат, елипса, кръг или триъгълник, са най-стари, както показахме и се вижда от археологията, на Балканите. Вече в Шумер те стават по-организирани в конкретна писменост. За съжаление, ние нямаме паметници, които да разчетем от 6-то хилядолетие преди Христа. Имаме паметници, печати, където можем да гадаем и така да предположим какво пише. Но ние нямаме... Обикновено азбуката се разчита, когато е до друг текст от друга азбука, която е вече разчетена. На база на сравнение. Ние нямаме такива. Шумерски е разчетен чрез персийски, много по-късния персийски. Искам да завърша, ако ми позволиш, с тази картина на мърквичка. Този човек, който играе хоро в центъра, е британският журналист Джеймс Баучър, кореспондента на Таймс на Балканите. Той така се е потопил в българската култура, че е носил български дрехи, играел е хора, просто е станал. Той е келт по происход, така че не е чудно въобще, че е почувствал нашия народ близък. Вижте какво, никой не го е коментирал, аз бегло съм го коментирал, но ще го направим в контекста на кирилицата по-подробно. Вижте в краката му какво има на танцуващия Баучър. Това е, някой ще каже веднага, това е гръцкия знак Ипсилон с две хасти. Това е монограмата или инсигнията на кралския, на имперския род Дулу. Това го има и в руните, има го в глаголицата като отделен знак, в руните го има като комплексен знак, а в историята много добре го знаем, има го по хиляди паметници, това е знака на Дулу. И това, което на мен ми направи впечатление, когато много пъти съм гледал тая картина, погледнете, гледайте се, да видите, че почти никой не гледа играещия Баучър в центъра. Вижте изправения в ляво до вратата възрастен човек, какво гледа той надолу. Вижте вдясно, седнали е най-вдясно и човека зад него. Какво гледат тези двамата?
И най-вдъното, човека, който по така мъгляво се вижда изправен в десния ъгъл, той какво гледа? Ако се вгледа, човек ще види, че всички персонажи, вместо да гледат Балчер или другия срещу него човек, който играе, те гледат знак. Много ми се иска някой наш художествен критик и въобще анализатор да направи нещо, да разсъждава върху това първо, защо знака е там и защо мърквичка го слага там. Той какво е знаел за Дуло? Да, това е много интересен въпрос, защото за Дуло се говори между редовете през последните 150 години и малко повече някой се усмели да говори през последните 10, 15, 20 години. Говореше се по времето дори на комунизма, преди това много се е говорило, но по времето на комунизма се говореше, но там трябваше това да бъде малка дива ордичка, която си оставила само Точно авторитета така. в формата, примерно, на този знак, което знаем, че не е така. Но това е уникална картина според мен. Аз самия много късно осъзнах какво всъщност Тази е направил. картина съдържа много информация, И- много неща може да се говорят, но не сега. Да. Наистина беше изключително интересно. Аз съм страшно впечатлен. Още повече въпроси се отвориха пред мене за глаголицата. Може би всеки от нас трябва да се замисли. Колкото повече хора мислиме, толкова повече ще създадем и информация, ще се индуцира Както казва Раковски. търсенето. Така ли го казва? Както казва Да. Раковски, че трябва всички ние Ако ние всички да се наистина помъчим мислиме, да ако направим, ние да. се помъчиме, всеки ще намери при себе си нещо, което му направи впечатление. с което да допринесе. Ще допринесе. Ще успеем по някакъв начин точно това да спомогнем, да отговориме на многото въпроси за глаголицата. Първо трябва да се гордееме, че това е Точно така. на територията на България. И децата ни да го Всеки знаят. трябва да се гордее. Аз не напразно казвам, това може би е онази свещена, космическа или каквато и да е плод на тази цивилизация. Най-вероятно, Точно има и така. много други въпроси, които се отварят. Най-вероятно ние всички трябва да се замислиме доколко ние, като българи, като държава, като България, сме допринесли за световната цивилизация. Точно така. Аз мисля, че затова се получава достатъчно интересно, поне ние като разговаряме. Надявам се това да придоби по-широк обхват. Това е целта ни. И така, приятели, приключихме. Вие бяхте с Arbilis-Cast. Не забравяйте да ни следвате в социалните мрежи. Довиждане и до нови срещи!